Преди повече от няколко години една моя приятелка ми сподели за продуктите на Aquasource за тяхните водорасли. И първата ми реакция беше да попитам и за цената, и когато тя ми каза каква цена, аз казах: о, не, аз не мога, за мен са много скъпи. И не успях да я чуя какво точно искаш да ми каже, но малко след това се замислих и се сетих, че на времето в предаването всяка неделя гостуваше психолог, който говореше за приема на водорасли. И той тогава обясни, американец беше човека, и тогава обясни, че най-добрият начин организма ни да усвои всички елементи от водораслите, витамини, минерали, омеги, ензими, всички нужни неща, за да може тялото им да функционира правилно, е единствено от приема на водорасли, защото те са най-близко по състав до човешкото тяло. И след това се сетих и моята невроложка, която ме наблюдаваше, защото аз имам неврологично заболяване, за което ще ви разкажа в друго клипче. Ми беше казал, че най-доброто за моето състояние е да пия водорасли. Това ми го беше казала преди 10 години. И може би, ако се бях слушала, нямаше да прекарам последните си години на легло. Но аз тогава не бях готова да чуя по него време и много съжалявам. Но човек се учи. И тук искам да вметна, че е много важно под кой човек сте регистриран. Защото човека, под който сте регистриран, за да може да си получавате водораслите с 30% отстъпка, примерно, нали, аз говоря за този продукт, е човека, който ще знае да ви обясни как да ги пиете, кога да ги пиете, по колко да ги пиете, за да може най-добре да се усвоят от организма и да се извлекат максималните ползи от тях. Просто това исках да ви споделя. Човек не винаги е готов да чуе, но пък трябва да не само да слушаме, но и да чуваме. Прекрасен ден ви желая, бъдете щастливи, правете добро.